Вятърът каза на тревата. Тревата каза на дървото. Дървото каза на храста. Храстът каза на пчелата. Пчелата каза на заека. А заекът извика силно: „Ставайте! Ставайте! Пролетта дойде!“ Вятърът каза на тревата. Тревата каза на дървото. Дървото каза на храста. Храстът каза на пчелата. Пчелата каза на заекът. Заекът извика силно: „Ставайте! Ставайте! Пролетта дойде!“